Възрастните хора с умствена изостаналост от социалния дом в каменското село Русокастро изнесоха празничен рецитал по повод предстоящите коледни празници. В украсената зала на дома те трогнаха гостите със своите емоции и неподправена артистичност. Най-много се отличи Паруш Георгиев, който пя извън програмата специално за зрителите на СКАТ. Бедна е земята наша, зная, сякаш е изпадена от рая, но тояшка просешка таквана, искам пак при нея да остана. За радост на всички в дома с шейната си, теглена от две чучета, пристигна и самият дядо Коледа. Разбира се, имаше и подаръци. Става подаръци на всички, които са слушали. Който не е слушал, няма да слуша, няма да има подаръци. Ти слушате, нали? Гости на събитието бяха кметът на община Камено Желю Вардунски и председателят на Общинския съвет Радослав Балтаджиев. Винаги сме им помагали. Тази година дума има доста повече средства от предходните години, но въпреки всичко, с всички малки неща, запушена канализация, текнал покрив, някакъв проблем в бани, в туалетни, абе каквото са казали, за каквото са насигнализирали, веднага реагираме, защото тези хора живеят тук и няма къде да отидат. Не благодаря много за добрата работа. Виждате какъв прекрасен концерт направиха. Виждате радостта в очите им. Тези хора се радват на малко уважение, на малки подаръци. Те са искрени питомци като деца, нали? И ние трябва да съответно пък всякакъв начин да се стремим да им разнообразим малко скучния живот, който все пак се води в едно затворено пространство. Към момента 130 души с умствена изостаналост са настанени тук. Всички те имат 24-часово медицинско обслужване и ежедневни грижи. Осигурена им е и трудова, и арт-терапия.